Тази стена не може да се бута, но ти мислиш, че може. Аз съм Димитър от БГ Ремонт и сега ще ви кажа. Тази стена изглежда като всички останали, но не може да се бута. Ето как да разберете разликата преди да я късне. Стените с дебелина около 20 см обикновено са носещи. Стените с дебелина около 10 см обикновено са преградни. Стени с дебелина между 15 и 18 см трябва да се видят на архитектурния план дали са носещи или не са. Често хората питат, ама не може ли малко да бутнем от тази стена? Не може. Носещите стени държат плочата на горния етаж и това представлява опасност за целия блок. Дори на място на нощната стена да искате да сложите трегер, трябва да се консултирате с конструктор, което е времеем по процедура и може би не си заслужава усилия. И накрая трегера, ако не бъде изчислен правилно, цялата конструкция е в риск, а глобите са над 10 000 лева. Искаш преустройство на дома си? Свържи се с нас, ние ще те консултираме как може да стане по най-добрия начин, така че да не застрашаваме конструкцията на сграда. bgремонт.com или телефона в коментарите.